Да, футер. Поега ти се спука хард драйв. Исуе, минал го е! Ало, идвам долу, защото трябва да се лягам, брат. Какво? Вижте това, брат. Добре ли си? Война всеки път отиваш, говориш и с него, нали? Брат, ти кажа също нещо! Не, бати, чукай, буквално- после се прави, бати, Но! неща и след седмица факинг. Някой ден тук, брат. О, чакай да гледа. Чакай малко, тая гледаме Мартин. Ай. Видих как се гигълва от заред. Солетки GMG не мога мине Extended list, брат. Трима братя, Успокой се малко, успокой се, брат. Не, братле, само казваш просто ти млъкни най-после, майко мила. Брат, майко мила, не поводявам, братле, поводявам. Сашо ме заразява, разбираш ли? Сашо ме заразява. Леко лафи, брат, аз го мютвам. Не. Писна ми. Не. Не го прави. Не, брат, не знам как този човек го търпите. Void basically, пича малко има проблеми с Ба, психиката. просто лафи Правя нещо как и видяхме. Това пик е няма заради излиза от устата. дълги клип, Продължавам промяната и мютвам Сашо. Това е. Какво става, бе, брат? Холи крашаут, брат. Ники, може да разбери, че това наистина синква заради BPM-а на песента, брат. Само От това целия му живот е да рейджбейт това хора, брат. Направо ми... Оп. Wait. Фарсам, тихо. Как съм на 52 къде се? Legit, не знам, не ми... Ники просто не е хейтър стояне, той просто като минем с Уотерхаус, той ще е... Какво значи това? Няма го. Андрея, какво кажеш ми, че просто и даваш да галиш шиваната мида, брат, докато слуша гласа да мисля. Пик маша, брат. Звъннаха ми. един шред. Да, партишер има декорацията. Да. Давай, Мартине, давай! Тихо. Омага. Не! Деко само на Snowflake, брат. Ама къде? Просто машина. Какво? Какво? Моля? Нали знаеш какво? 67! The fuck? Познай кой не... Да, окей.